Сега ще говорим с следващия наш гост, доцент Лъчезар Стоянов, с който ще хвърлим поглед върху цената на българското освобождение по повод, разбира се, утрешния празник от освобождението 3 март, национален празник на България, когато много от нещата, свързани с историята, придобиват актуални прочити. Така че, здравейте, доцент Стоянов. Първият основен въпрос е: колко ни струваше българското освобождение? Ни струваше ли много, разбира се. Защото българското освобождение е дело на българите, включително утре, когато така ще празнуваме 3 март, националният празник, свързан с подписаното от Сан-Стефанския мирен договор, който предрешава всъщност и в съгласие с волята на великите сили, предрешава, че ще създаде някаква форма на българска отделна политическа, независима българска държава. Но ако трябва да оценим колко ни струва, и много ни струва, това са огромните усилия, които българите полагаме първо да се изградим като една модерна нация. От един средновековен народ да претърпим тази голяма икономическа, социална и политическа еволюция, да се превърне в нация. И това е един много дълъг, сложен и в никакъв случай, ако говорим така по-широко, и евтин процес. Да изградиш една мрежа от просветни институции, вестници, читалища, училища. И говорите за българското възраждане? Българското възраждане, разбира се. Създаването на екзархия. Ами да, то създаването на българската нация е основата. Да. Защото с създаването на българската нация ние се превръщаме в обект по международното право на 19 век. Впрочем и до сега така следвано, правото на всяка нация на политическо, включително на икономическо, културно, но и политическо обособяване. Така че този процес, ако го, така го смятаме като и през някакъв материални усилия, те са наистина огромните усилия на огромна част от българите, и то от всички съсловия да изградим тази мрежа. Второто, огромните усилия, които полагаме в черковната борба и което с упорството на нашите национални водачи от български велик ден 1160 до 70-та година, 10 години по-късно, призвикаме една коренна промяна по отношение на българите. Искате да кажете, че голямата... Да, и най-голямата... Българите е наша за това освобождение. Ами да, наша. Нека само да кажа това. Самия ферман, който вчера, 28-ми всъщност, преди няколко дена чествахме, е един куриозен документ. Всъщност принудихме Русия да се откаже от блокирането на опита на и желанието на българите да изградим или да възстановим собствената си църква, и от крайни противници, в крайна краща Русия беше принудена, за да запази някакво политическо влияние на българите, да се обърне и да ни подкрепи. Това е един огромен успех. Нас протестантските мисии започнаха да ни ухажват, и протестантските мисии в изтока изградиха една забележителна и модерна образователна мрежа, на която голяма част от българите се възползвахме. Роберт колеж, Симеоново колежа, те са все протестантски мисии. И много други. Католическите мисии, доскоро Пловдивски университет, и досега е в седалището на Свети Августин. Тоест, ние българите със своята и черковна борба се утвърдихме като една нация, като обект и субект на международното право. И това е една огромен успех. Фермана принудихме водача на ислямския свят да издаде специален ферман, с който признава като отделна политическа, освен религиозна, и като отделна политическа единица българската нация. Това е огромен успех. Всичко това посла пътя. Това посла пътя. И най-вече, разбира се, това възстание, което ние някакси така по... Така останало малко да го неглижираме, априлското въстание. Всъщност това е второто успешно въстание въобще в българската история. Първото е на Асен и Петър, следствие на което се създава втората българска държава. Впрочем и то първоначално е потушеното, втори път минават. И априлското въстание, което е основата на нашето освобождение. Тъй като източният въпрос, това е въпросът за християните в Османската империя, претърпява след въстанието, българското въстание, априлското българско въстание, една огромна еволюция. Българският въпрос става централният въпрос от източния въпрос. И толкова е силно общественото мнение,
че парализира всички негативни така сили, които са против нашето политическо освобождаване. Включително във Великобритания за пръв път един проблем с българите, българските ужаси се превръща в централна тема на вътрешно-политическата борба. Това е империята, над която слънцето не залязва. И българският въпрос толкова е остър, че той измества и потълва всички. И в същото време други. Се сключва един мирен договор, Сан-Стефански имам предвид, който буквално месеци след това разделя пък България на 5, дори не на 3. Еми, затова пък и Сан-Стефано ние веднага първи, ако имаме, това е първият модерен празник, който модерната българска държава създаде 1879 година. Някой казва, че не 3 март трябва да е наш национален празник, нека, и заради този. Нека да го коментирам, нали? Затова съм тук. Аз съм твърдо привърженик да си остане. Защото това е първият така граждански празник, който ние празнуваме от 1880 година. Първата година, която можем да празнуваме 3 март, 19 февраля, впрочем, по стар стил. Защото на 16 април е приета Търновската конституция, т.е. тогава се учредява българската държава. И първата възможност, която можем да имаме национален празник, отделен държавен светски празник, и той е първият национален светски празник, е именно празнуването на Сан-Стефано. Трябва да се каже, че когато са скъсани българо-руските отношения, той е припознат с нарочен указ 1888 година и добива този завършен статут. После има няколко законодателни акта. Впрочем, никога, дори когато воюваме с Русия, когато сме от другата страна, никой българин никогаш не е поставил въпроса, за разлика от сега, и което така ще се позволя да коментирам, малко ме учудва, ама защо ли. Никой българин не си позволява да оспори 3 март. И Първата световна война, и Първата световна война, и Втората световна война, до 51-та година. Комунистите не сме до 51-та година. 42-та година са обявили, 48 декември, че комунизма е крайна цел, но до 51-та година го запазват като все пак почиене 9 септември, но част от държавната празнична система. И комунистите го, докато са комунистите на власт, това е доста важен елемент, Само два пъти позволяват временно. Това е 78 година да е неработен и неучебен, и 88 година. И едва 90-та година, когато отново демокрацията победи, отново първия празник, който ние възстановихме, всъщност възстановихме едно предишно положение. Традицията. Възвърнахме си държавно-политическата и празничната традиция. Възстановихме. Защо? Аз знам, защото с този празник е много спекулирано. Всъщност и сега се опитват, и това дразни всъщност демократичните и патриотично настроени хора. Защото се опитват да ни внушават това чувство на подчиненост, че нас свободата ни е дарувана, че трябва да сме благодарени на Русия. Спомнят си един офицер от КГБ, лошо маскиран на патриарх в кабинета на любезно поканил български президент, да, по какъв начин се държа. Независимо дали съм гласувал или не, дали ни харесва или не, но той е държавния глава, той представлява България. Някакъв друг да му държи такава сметка и по такъв обиден начин, при това се излъчи по всички руски медии, а оттам и да се прехвърли по света. После пък другата година имаше спор, само руски ли са били загиналите войници или украински, румънски. Да, и затова това е ясно, че разбира се, това е коалиционна война. И второто по количество жертви, един от аргументите ми е, второто по количество жертви, които дават, сме българите. Всъщност, българите участваме с не по-малко 35 000 човека в самите военни действия. Тоест, ние сме заслужили както обявяването на войната, така българските, и победата. Българското участие като хора, като количество хора е по-голямо, отколкото на втория съюзник Румъния, и много по-голямо, отколкото на Сърбия, което накрая се присъединява. Така че, от чисто военна гледна точка, ние даваме не по-малко 35 000 жертви. Вторите по количество жертви в самия ход на войната. Опълченците, толкова ефикасна военна дружина, спасяваме самия ход на войната, че се принуждаваме руснаците да преобрудват опълчението, и то се превръща в 12 500 на почти елитна част в състава на руската армия. Но се върнах за спекулациите, които са... Съвсем накратко, защото трябва да завършваме. Имаме спекулациите. Пълно основание да празнуваме 3 март като... Да, категорично. Защото той 3 март и границата, която Сан-Стефано очертава, затова българите припознаваме. Та е плод
Независимо Русия, защо подписва този, ясно воден от своите си имперски и дипломатически усилия. И то с ясното съзнание, че каквото и да подпише с Турция, после великите сили трябва да го отговорят. Не, такъв е концерта на великите сили, такава е международната система. Те получават мандат от великите сили да водят войната и трябва да се отчитат резултатите пред нея. Това е винаги било така. Така се създаде Гърция и Сърбия, че и Албания така се създава. Обаче, основанието ние какво честваме, аз винаги това смисъл, какво честваме. Честваме всъщност това, че там се, това Сан Стефано е плод на българските усилия. Както казва граф Игнатиев, архитекта на този мирен договор, той очертава българските земи, българското землище. И единството на целокупното, единството на българите в една държава. Всъщност, приемайки Сан Стефано, а не Берлин, който юридически урежда окончателния статут, и който запазва основното, че така или иначе се създаде българска държава. Това е най-ревизионистична идея. Цялата ни история, включително до края на Втората световна война, е стремеж да реализираме Сан Стефански идеал. Само много левичари искат да премахнат този идеал. Да го загърбим, да го забравим, да загърбим себе си. Не, българските постижения. Сан Стефано е плод на българските постижения. И руснаците точно с това и кокетират. Добре, благодаря ви. Това беше доцент Лъчезар Стоянов, втори гост в днешното издание на Видимо и невидимо, с когото завършва нашия разговор. Мога да ви честитя в аванс и националния празник утре. Благодаря ви, че бяхме заедно.